Здравейте, машинки! Днес ще си говорим за едни създания, които едновременно са много сладки и зловещи. Наскоро станаха много популярни и предполагам повечето от вас ги знаят. Това са така наречените кукли Лабубу, които може да се видят по чантите на знаменитости и някои колекции. Сафи също имаше, но не го взе днес за видеото, за което се извиняваме, но иска даже още едно Лабубу. Да, макар че имаме в момента едно живо буквално до нея, но това е друга тема. Тези кукли дали са свързани с нещо демонично? Какво стои зад тях? Тъй като, както разбрахте, са изключително известни, станаха много популярни, особено последните месеци. Стига толкова съм говорил, нека да започваме с поредното мистично видео. Наскоро интернет беше разтърсен от сензационна теория, че това на пръв поглед невинно създание с зловещи зъби е свързано с зловещи демони от миналото – Пазузу. Това предизвиква вълна от страх, объркване и паника. А дори някои фенове на тази фигурка започват да прекаляват и преминават граници, като палят фигурките, тъй като са били уплашени да няма нещо демонично, което да ги последва. Възможно ли е Лабубу да не е просто играчка, а носител на мрачна сила? А как всъщност започна абсолютно всичко? Скандалът избухна, когато потребител в Instagram качва видео, в което кафява кукла Лабубу стои до изображението на Пазузу. Под видеото пише: "Не купувайте тази демонична играчка нито за децата си, нито за себе си." А към публикацията е добавен и отказ от семейство Симпсън. В него Марч подарява на бебето си уж невинна пица фигурка, която се оказва обсебена от Пазузу. Текстът под видеото е категоричен: "Родители, стойте далеч от тази играчка." Тази смесица от митология и поп-култура отприщва истински хаос измежду феновете. Някои хора ги е страх от тази кукла Лабубу и дори я хвърлят в огъня. Какво обаче е същността зад играчката? Макар някои да свързват играчката с демонични сили, тя всъщност има напълно различен произход. Куклата е създадена през 2015 година от хонконгския илюстратор Кейсинг Лънг. Вдъхновението му идва от европейските приказки, които е чел докато е бил дете и е живял в Холандия. Лабубу е част от поредицата му The Monsters, която пък е изпълнена с приказни създания, които са добронамерени. В историите на Лънг Лабубу прилича на елфче с дяволита усмивка, но никога не е представен като злодей. През 2019 година Лънг си партнира с компанията PopMart, която превръща героите му в колекционерски играчки. Благодарение на опаковката сляпа кутия, което означава, че не знаеш какво може да се крие вътре, тези играчки стават уникален хит в цял свят. Кой всъщност е Пазузу? Демон от древността, и защо го свързват с Лабубу? Това всъщност е демон от древна Месопотамия, често изобразяван с крила, изпъкнали очи, животинска глава и остри ногти. Макар визията му да е плашеща, амулетите с неговия образ често са били използвани като защита срещу зли сили и болести. Пазузу става изключително известен през 70-те години с участието си във филма "Екзорсизмът". От тогава името му е символ на обсебване и демонични сили в поп-културата. Именно тази асоциация прави сравненията с Лабубу толкова сензационни и страховити. Сайтът Snopes отхвърля категорично теориите, че куклата Лабубу е свързана с демоничното създание Пазузу. Дори Енциклопедия Британика напомня, че Пазузу в много случаи е възприеман като защитник, а не като нещо зло. Художникът Кейсинг Лънг никога не е споменавал за демони или окулти влияния. Неговото вдъхновение идва от детски спомени и приказки, а не от митологията на Месопотамия. Компанията PopMart описва своите герои като палави, но добри и без никаква връзка с тъмни сили. И въпреки фактите, паранормалната страна на историята не спира да живее онлайн. В Reddit и TikTok непрекъснато хора споделят как намират своите кукли на различни места и чуват чепоти от тях. Други разказват, че след покупката са имали кошмари, в които са ги наблюдавали същества с зъбата усмивка на Лабубу. Разбира се, няма доказателство, че тези случки са истински, но както обикновено се случва, колкото повече хора повторят една лъжа, тя в крайна сметка става истина. А дали всъщност това е лъжа? Докато слуховете се разпространяват,
Лабубу продължава да носи рекордни печалби. През 2025 година приходите надминават $400 милиона. Основателят на PopMart, Wang Ning, вече е сред най-младите милиардери в Китай, със състояние над $22 милиарда. Междувременно знаменитости като Риана и Лиса от Blackpink показват своите фигурки, което само увеличава търсенето. Лабубу първоначално започва историята си като герой от приказки, но с времето и интернет слуховете тази малка кукла се превръща в глобална сензация, около която се тъкат истории за демони и проклятия. И макар експертите да са категорични, че Лабубу няма нищо общо с която и да е демонична сила, паранормалните истории продължават. Без значение дали това е измислица или не, някои хора продължават да твърдят, че нощно време чуват странни шепоти от шкафа, където се намира тяхната кукла. Така че ако чуете нещо оттам, моля, не отивайте. Има и още една интересна и интригуваща нишка в мистерията около Лабубу. Някои колекционери споделят, че след покупката на фигурката започват да усещат присъствие в дома си. В социалните мрежи циркулират постоянно видеа, в които хората твърдят как чуват странни шепоти около тях или виждат сенки да преминават из къщите им. Това съответно дава повод на повечето от хората да смятат, че Лабубу е не просто играчка. В интернет се появиха много клипове на ловци на духове, които използват EMF и други уреди до тези кукли. Те твърдят, че регистрират необясними сигнали. Разбира се, повечето специалисти смятат това за съвпадения или резултат от самовнушение. Но усещането за мистерия остава. Друг интересен аспект е как Лабубу влиза в така наречената категория прокълнати играчки. Историята познава много такива примери, като куклата Анабел, съхранявана в музея на Лоуран, или пък Робърт Доу в Key West, за когото се твърди, че носи нещастие на всеки, който го подценява. Лабубу пък няма такива свръхестествени качества, като останалите кукли. Но пък сравнението с подобни фигури подхранва паранормалния му ауреол. Психолози отбелязват, че част от страха към куклата идва заради това, че има нещо в нея, което кара просто хората да се страхуват, например усмивката и очите. Всичко това подсъзнателно кара потребителя да усеща заплаха. Любопитно е, че въпреки негативната вълна, всяка нова колекция Лабубу се разпродава за минути. Сякаш самата полемика подхранва интереса, а феновете искат да притежават забранената или опасната кукла, превръщайки я в още по-желан артефакт. Така Лабубу остава на кръстопът между световния маркетингов успех и сенките на паранормалната легенда. Дали това е просто маркетингов трик или нещо повече? Какво стои зад тази кукла? Дали има свързан демон с нея? Може би един ден ще разберем, но без значение, това вече е част от модерната паранормална история. Машинги, това беше поредният епизод от поредицата ни Паранормално. Ако имате идеи за други видеа, пишете ни отдолу по един коментар. Също така, ако не сте се абонирали за канала с камбанката, бързо да го направите. И ако имате някоя кукла Лабубу, оглеждайте се наоколо, тъй като може всичко да очаквате от нея. Както разбрахте, не се знае добра или лоша е тя. А и може да ни напишете и по един коментар дали притежавате Лабубу, дали сте в тренда в момента, както навсякъде виждате са побъркали всички да купуват такъв тип куклички. Та да, пишете ни, ако нещо така ви се е случило странно покрай куклата или пък нещо повече. Чао и до нови срещи! Чао, чао!